Торум, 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 пойми ме! Уху! Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Тихо бе! Hello, hello! В следващия епизод от Overwatch, или по-точно познат като Sadwatch. Вау, трябва игра Хилар, ти сериозен ли си бе? Трябва игра Хилар! А ние дефендваме на тоя мап. Това е тъжно. Демит се играе Хилар. Няма да играя Хилар. Отказвам да играя Хилар. Този епизод всъщност е малко по-тъжен, отколкото си мислите. I can change the Hilar if we need one. Okay, nice. We don't really need Tracer on defense, but... Just trust my friends. I will give you the benefit of the doubt. Днес е тъжен ден, понеже Road to Diamond стана Road to Gold. И да, окей. Да, няма да говорим за това. Пред няколко дена изиграх. Чакайте, чакайте. Don't overextend, heaven ball, come back a little. I have been spotted! Fucking fuck! При няколко дена изиграх една игра и хората в отбора ми бяха такива ретарди, че просто ме ядосаха до такава степен, че ударих, не биха от F4. И ми взе една камара точки. И затова сега съм 2400 рейтинг. Fuck me! Тък ми се беше пуснало, ето. Tracer, you overextend a little too much. It's okay if you... Трацера не става. Stay back a little. Да пробваме видео. Да пробваме видео, защото 100 трацера не става на дефенс. Хората тук не напразно ми го казват, ама... I got targeted by the D.Va, please kill her. Това звучи като баща ми. Така. Но поне е забавно, в Gold хората са тежко слаби. И мога да се забавлявам поне долу повече, отколкото когато се трайхардя да стана Diamond. Защото отдава да спера да ми пука, тъй че поне мога да си правя забавно. Healers coming, come back Rover. Fuck. Alright. Got my res ready. Нали, изключваме факта, че тук ще го пропуснах към 40 пъти тоя и тази госпожа. Окей. Okay. А това е първата игра, окей. Първата игра ми е последно до... Ау! Това му мина... Чакай, бе! Ти нали умря, бе? Ха! Съживиха ли, бе? Кво стана, бе? Оф, не знам какво да игра. Игра ми се такова демич. Каре, както да. Та да, обратно в Gold времената. Да, значение какъвто. Отдавна спре да ми пука. Просто тая игра е уникален. Уникален. Няма да кажа какъв. Погледни бе! Абе. Не ме ядосва! Гален! Въшка такава! Много мразя гадния Луфио, не мога да го оцеля. Ако ще милиони левове някой да ми да... Така, няма смисъл от нерви. Спокойствие. Спокойствие. Дишане, издишане. Ти вече си паднал до голод, няма къде повече да падаш. Нали? Просто. Just ignore everything.
Ей. Гадното. Луси. Оу, ето го бе. Вау, дивата сама самичка. Вау, that was kind of dumb. That was a very dumb one, my friend. Okay. We should go back, I think. What? Как това не го вале? Бягай! Писта! Ауч! Помаш! Ау, остави го на едно кръв, ударих му глава. Бейте на 200 кръв е. Пляс! Бейте кръв остана. Нямаше кой да го да убие. Got my rest, guys, I'm coming. Could be that I can't press. Okay, I can't press you guys. I just respawned. Just say it. Трябва май да сменим. Защото... Оф, майко мило. Те, както казах, първа игра ми е, така че пустите ме намират. Поне си върша работата, моята работа е да убия фарата, така че я убивам. Да видим къде са. Аре бе, покажи си главичката да ти пръснем тиквичката. О, мерси. Рип! Добре, време да сменим. Това ми е взел макрито, искам да не играм макри. Аре ще игра с Оджа. Макар че с снайперката хубаво преплясках тяхната фара, ама it is what it is. Олеле, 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 тая игра, майко мила. Okay. Много сложно заигра този Soldier, бе. Задържаш ляво копче и се мърш. Ето го това. Ема тук, ела. Ема да ти пръснем. От зоба умрях. Прекрасна зоба. И дебеля са ми взели. И ранкърда са ми взели. И въкрито са ми взели. Те са ми взели всички герои, с които мога да игра горе-долу. Трябва да играят ти глупа герой. I have the payload, I got my res. Ала бе, тази фара бе. Аааа, няма кой да... Без нервите ти вече си паднал на гол, така че няма значение. Сега сме на път към Силвър. Вместо да прогресираме нагоре, ние прогресираме надолу. Но да, не е добра идея да излизате от мачове по средата на мачовете, защото ви взима под 1000 точки. Уу, направих нещо. О-о. Това не е хубаво. Това не е хубаво! Е как само аз умряхме? От трима бяхме в топчето, само аз умрах. О май гад, това беше така дум. Do you have your own soldier? Almost. I have it now. Die on point, I got my res. I'm dead. Е, той искам да го прибия. Но ме дразни. Арве, робот. Едно в едно, топ робот. Ела тука тостер. Ау! Чекай, базиках си, исках да си поговорим. Арве! Тостера ме турбози. Ой, какво. Така, това беше пълна тъпня. Guys, I had the res and I rescued three people. Тей, как ти де? That's why. Играем търцер. Can I play Farah, please?
Play it then. Oh. Trust me, please, guys. Elderberry, trust him. Give him a try, please. Yeah, let him talk first, cause I gotta. Are you a pharaoh main? Yes, I'm a pharaoh main. You can check my stats. I hate you. Nothing personal, but I hate you. Or I don't know, how do you check stats even? I've never done it before. You press P. You press P, then go right click on the player you want to check the stats from, stats off, and then go to career, view career profile. And then you have the stats. No. Până сега ще им досташ дом с търцер. Търцер, търцер. Чакай, бе, тоя, тук се гол, дори не знае как да си провери профила, пък е почти левел 200. Майко, бе, ти хора си грандят живота. То, не, не че аз не бях 80 левел за... Guys, how about targeting the Zarya? And killing her before she is charged up because he did. I'm gonna see, only heal, because, like, at the beginning I'm gonna use the speed boost and then only heal. Okay. We need to Let's go. Yay. 3 DPS, this sounds very dangerous. That's why Who cares? We are dead. Come back if you need healing. Come to the payload if you need healing, because I'm always gonna be at the payload as Lucio. Аз ще мина и така отзаде, ще им кажа и така. Задър къпа и ще си отида. Ето. Ага. А, фак! Чакай! Чакай! Ей, дебеля ми, взето това това е. Парез дит! Остава, защо не мърдаме количката? А. Така, задърка по тактиката се получи. What are they doing? Bye bye. Oh, they positioned Mace health. Wrong. Ah, DDP! Watch out, win. Фанете го това малкото, дето... Nice. No. Good old, good old. Ой, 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 ой. По-бързо, по-бързо. Е, работахме от тях, тъй че това е хубаво. Аре, Аре бе, руска я бляд. Аре бе. Аре бе. Ей дебел, вземи пиратки. А, аз съм убих сега. А Мърси из дед. Е, наравен с хав. Как си съм убих, глед, глед. Штойнка, бягай. О, колко съм тъп. Направих си тежко си пука с собствената си бомба. О, фак, този ме гачна от неговия сайт. Лошо. Pure low, come to the payload. Help barriers off. Фаре сло. Kill the bastion. Паре, фаре бих хед. Nice one, nice one. Бе, дебел. Има сто на мира. Не турмози, бе. Пуснаха работа на свобода. Аре бе, напълна кръв ги оставам! Найс. Бегай! Найс. Убийте го това летящото гадното. Good one. Good one, McP. Здрасти! Поста, тостер! Но гадно се хилва. Не, разпадна се. Здрасти! Чао! Ой-ой-ой-ой-ой. За малко да стане са като ак. О, имам пиратки. Сега, номер е да не се самозривяващи с пиратките. Правете така. Торум, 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 торум. Никой не ви вижда. Не ви вижда. Така, сипвате им тежко. Торум, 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 пойми ме! Уху! Торум, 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 торум. Гадно, Мърси, умри! Did they give up? Аре бе!
The fuck? Мърси, умра. Зари on the right. Watch out. Всички умраха. The charge, I think. Един търсер ги се сипва. The left RQ DPS and they have Urisa now. Looks like... Hello, Bastion. Аре бе! Аре бе, дебел! Аре бе! Кой бе? Толкова да се добър, не е честно. Как си там голд бе? Тъпа игра! Без нерви. Вай, вай, вай. О-о. Ааа! Не! Е, пак аз добрях. Ай, още wow. Хуй. Good team. Аре. Добро останахме си върху нерви. Още. Още малко имам още пиратки. А така. А така. Е да видим сега. Кой ще изпи... Фа! О, убих някой! О, убих точно Солджера! Хихихи! Бля, тъпо нещо. Good one, good one. Браво! Yeah. Well done, guys. Yeah, 3 минути. Oh my god, that was, worked out very good. Yeah. I'll stay with... Сега... Сега... Какво да играя? Да пробваме пак... Снипер, снипер... Или не снипер, снипер... Какво става, бе? Тихо! Снипер, снипер... I can take a healer if you want to. If you want... I don't mind healing. Okay. Never stop fighting for what you believe in. Okay. За капо не мога да ги бия. Мога да бия фората. If we don't overextend and if you don't jinx it by saying that we win, yeah. Attackers incoming in the XD jinx. Между другото мисля, че шанса да бъде отново платен на голям щата. Защото съм голд и би се радвам да реда 100 точки, ако я спечелим това. Ами ще видим. Между въобще да не спечелим, макар че те са слаби. Просто не трябва да им даваме първото такова. Точка. Ich hab zwar 3,4 oder 3,3k abos durch MC und keine Mensch. Führer? Schweizen? Ja, да видим. Имат фаровица. Имат фаровица? Я лягай да спиш бе. Ай, изядай ми. Преспивателното. О, трацер, трацер. Хванете го. Много обичам да хилвам някой, той да ми казва I need healing. Виждам! Watch out for the Zarya. Йо! Ай! Това е мина между очите бе. Soldier low. Окей. Окей. Леканош деца. Кой нидва хилинг? Good one, Ryan, good one. Окей. Окей. Просто помпай дебелите. Помпай дебелите. That's what she said. Окей. Няма значение. Я лягай да спиш. GG. Това беше лесно. I think we should win this. Yeah. Even if I say. Време за трисера. Трацер, трацер. Някой ме беше питал, Трисър, се казва Трисър, не Трацър. Ето го. Някой да хилва, ако обичаха. Guys, let's do this! Uh-oh. Lucy is not gonna be enough. Yeah, last round it actually was. Because I solo heal, you know? I never use speed at the beginning. So I've got 15k healing. Right now. Okay. Let's go! What is it? Para mercy in the air. But we try maybe to target. Oh, it was the mina. Oh, he had a sniper, sniper. Rip. То снайпер сляп ли бе? Аз съм зад него, той си туи. Окей. Това трябва да е лесно. Просто трябва да им добутаме 2 см напреде.
О, изи. Ей, забези. Не знам, що го направих това, нямаше смисъл. Дап! Ей, забези! Уау! Ами, я да видим, ще има ли платинум? Yes, let's stay as a team. No, stay as a team, no. No. Няма тим. Не искам тим. Хайде бе, пусни ме да видя какъв ще ме такова. Искам да видя как се мести. Оф, на кого мпук. Я да видим. Така. О, да! Платинум съм пак. Той ми е дал... Аз бях 8-8. 2488 май. Е, не ми е дал, кой знае колко. Да, окей, значи... О, я да видим. Гледайте са, Legendary. Не ме кеш това, колко, чакай. Колко пара е това? 500? Окей. Това ще бъде от Overwatch. Няма си епизода, ви хареса, ще си ми следващия. Довиждане! Yeah.